Ново бижу има в отбор Мария Илиева в Гласът на България. Ето кого успя да спечели тя в последния епизод на предаването и с кого ще ви срещна аз сега. Мира Попова, Мирейн, вече в студиото на Кул. Здравей, добре дошла. Здравей. Страхотно изпълнение, поздравления. Наистина имаш ангелски глас. Толкова хубаво звучи тази песен, изпята от теб. Благодаря ти. Никакво притеснение, безкомпромисно пеене. Как се случва това на сцената на Гласът на България? Ти си единственият участник, който каза, не се притеснявам. Така е, реално наистина не се притеснявах. Може би това се дължи на факта, че от много малка пея излизам на сцена. И някак си вече съм притръпнала и съм преодоляла това притеснение с годините. И вече е чисто и само удоволствие за мен да излизам на сцена. Каза, че много малка си била, когато си се качила на сцена. На колко години беше? Ами, може би на 4 години, когато за първи път имах някаква изява пред хора. Да, тогава се притеснявах много, но в момента всичко е добре. Защо реши да се запишеш в Гласът на България? Ти си само на 16 години. Не те ли притесняваше поне малко фактът, че записвайки се в това предаване, там ще срещнеш участници, които вероятно ще имат повече опит от теб? Аз по принцип гледам себе си, абстрахирам се от останалите участници и другите хора, когато се налага. Реших да се запиша и не казах на никого, на моите родители, да. Записах се с причина и то заради това, че правя собствена музика. Автор съм на текстове, пиша песни и всъщност исках да подготвя публиката за това, което предстои аз да издам. Така че за мен Гласът на България е една платформа, едно стъпало, което ще ми даде повече шанс публиката да узнае за мен и да ме опознае. Се надявам това да има добър край. Няма да те питам защо си избрала Мария Илиева, така си го усетила, предполагам. Абсолютно, на сцената и предполагам, че повечето участници там на място усещат енергията на треньорите. Така, и така взимат така решението. Кажи ми обаче защо Мира Попова трябва да спечели Гласът на България? И какво ще ти бъде необходимо на следващите етапи? Смятам, че имам качествата и че заслужавам да го спечеля, но не съм отишла заради това, пак го подчертавам. Ще се надявам просто правилните хора и тези, които ме усещат, да се докоснат до музиката ми. За мен това е най-важното нещо и аз много държа на творчеството си и на това непрекъснато да произвеждам нещо и да изразявам себе си чрез музиката, защото аз съм тръгнала по този път с ясната представа, че музиката се прави за хората и реалити шоуто всъщност е едно много добро начало за това. И съм много благодарна, че имах възможността да участвам и продължавам, така че няма да разочаровам публиката със сигурност. Много е впечатляващо как едно 16-годишно момиче говори вече като човек с много така солиден опит и като музикант, който е прекарал много дълги години на сцена. Продължавай в същия дух, продължавай да твориш, да правиш авторска музика. Поздравления за Благодаря. Което. Нямам търпение да чуя целият албум. И забавлявай се на сцената на Гласът на България, защото казахме, да, че това е една много добра трибуна за по-нататъчната ти кариера и така добър старт за нея. Успех, Мира. Благодаря много. Харесваш ли Лорин?
победителката в Евровизия. Много, да. Не знам дали си слушала новата и песен. Ако не си, ето Случка. Сега ще закрием предаването с нея, така че ще я слушаме. А на вас, драги зрители, хубава неделя. Ще се видим следващата седмица. Отново в неделя, отново точно в 3 часа. А сега слушайте Лорин, от мен и от Мира. Много хубави почивни дни.